Нали? Аз ги наблюдавам и ми е страшно хубаво да седим на рибарниците без да има хора. И природата си дава своето. Всяка пролет рибарникът край село Градец става домакин на ятоштъркели, които се завръщат след зимата. Символичен стопанин на птиците е Чортан Йонов, който с нетърпение ги чака всеки март по това време. Първите щъркели, които идват, идват на рибарника в Градец, тъй като има храна за тях. И аз винаги оставам в склада отворено царевица и жито. И те всяка година първо тук кацват и после се разпределят по населените места. Тази година първите гости на рибарника край Градец са долетели на 15 март. Вече близо две седмици птиците намират небе, в което да полетят, подслон, в който да се приютят и храна, която се носи специално за гости като тях. Малко ги свари зимата, студеното време, но имаха късмет, че фуража е под чапруна и те си прекараха тия студени дни на топло. Аз знам, че те идват това време и аз винаги оставам 2-3 чувала фураж за тях и това е радост. Нали? Първите птици, които идват, идват тук и аз винаги ги посрещам и ги храним. Местните хора смятат, че божествената птица, независимо дали е бяла или черна, може да е символ единствено на здраве и благоденствие. Това и пожелават – здраве за всички българи в тези трудни моменти. Тази година дойдоха към 20 и няколко, 7-8 бяха черни. И сега са по нивите, тъй като се вижда вече житото и се хранят и с зеленина. Това е на късмет, на хубаво, не е на лошо. Това са редки такива екземпляри, черните щъркели. Но е на хубаво, не е на лошо. Щъркела носи радост. Пожелавам на всички да донесат най-вече здраве. И да отмине това бедствие по-бързо. Кметът на Градец Илия Томов също вярва в добрата поличба, която предвещават черните щъркели. Символи на семейството, плодородието и пролета, птиците се приемат с радост от всички. Томов казва, че на гости не се ходи с празни ръце. Затова е донесъл почерпка за най-дълго очакваните гости. Щъркелите всяка година идват и Чортан, той всеки път ми каза, когато идват тук щъркелите, той също, както каза, остава храна, дори и на мен ми каза, аз съм донял малко пшеница и царевица, за да му помогна за това негово добро дело. И искам да кажа, че аз лично съм видял черните щъркели и това наистина за сега мисля, че носи късмет на нашето село. Те идват тук на рибарника, защото първо може би тук е по-топло около водата, има и тук и риба, нали, има и най-вече може би заради това, защото той ги е научил с този фураж, който остава в склада. Те всъщност по този начин спасяват един път на гладува, втори път са и на завет. Мисля, че вие видяхте кафе, защото той е голям и спокойно си влизат вътре, той е отворен. Така че това наистина е голем късмет за нашето село. Те, особено черните щъркели, носят много късмет и най-вече се надявам да донесат здраве и да нямаме коронавирус, да се оправим наистина. Цялата държава, това е хубаво. Благодаря на кмета на Градец, всяка година ми носи фураж за тия щъркели и живо се интересува и това е радостно. След броени дни, щъркелите ще отлетят в своите гнезда, които грижовно градят с идването си. Едно е сигурно – Чортан Йонов и Илия Томов ще очакват своите верни приятели и през следващата пролет, защото вече знаят – щъркелите носят радост и нов живот.